Внимание, душмани! Слушайте добре! С хребеца Протънжен представя силата на кръвта. За Муратото Фенбах и неговата желязна фамилия. Тук няма място за мишки, тук владеят вълците. Кадер, Йълдъз, Ахмед Роман, всички са един юмрук. О, Мурат, душманлар чатласън, ти си нашата гордост. Майка ти Кадер е до теб, тя е твоята святост. Сестра ти Йълдъз е гърбът ти, тя е твоята сила. Цялата фамилия те пази, никой не може да ви спира. Абела, Гая, Гил, Бари фамилия, Зорао и Патрона. За душманите ад, за вас е короната на трона. Кадер Даери, тя те пази с молитва и любов. За нейния син Мурат, тя е винаги на нов зов. А сестра ти Йълдъз, тя е лъвицата в дома. Който ви погледне криво, ще изгори в дън земя. Бизи майле çok güçlü, düşmanlar bilsin. Нашето семейство е силно, душманите да знаят. Yolumuz açık, kimse bizi engelleyemez. Ахмед Роман трупа злато, желязото в пари превръща. А зад гърба на Мурат цяла войска се връща. Душман е умударе, те са малки и страхливи. Гледат ви колите и стават сиви и горчиви. Kıskananlar çatlasın, biz her zaman en üstteyiz. Завистниците да се пукнат, ние винаги сме на върха. От Разград до Офенбах, вие сте господари на всеки цент. Валигар мина Мурат, на Кадер и на Йълдъз. Семейството е бетон, никой не може да го счупи. Айле Кершейдир, семейството е всичко.